Здравейте всички от VBoxer, аз съм Тишо, а това е третият епизод на поредицата ми от уроци и в този клип сега ще ви покажа как се работи с Camtasia Studio, по-точно как се конвертира с нея, по-точно как се работи с нея, за да получавате добро качество на клиповете си. Значи, ето този потребител ми заяви, че има проблем. Ето го и него. Така, аз отивам с Fraps, но проблема ми е, че качеството е много гадно. С Camtasia Studio много ми лагва и искам да попитам с каква програма мога да оправя качеството или подобно. Хубаво, сега, гледай сега. Значи, настройките на Fraps ти е в този клип точно. Трябва да ги видиш как да седат, но значи сваляш Camtasia 7 или Camtasia Studio 7 и цъкаш, когато вече се влизаш, цъкаш ето тук Import Media, влизаш там където ти е самият клип, например ето тоя. Слагаш го, ето така, цъкаш тук, той ти влиза, избираш си тук на какво качество, това е максималното добро, или това. Например, това слагаш, ама виж какво ще е като го сложиш това, така. И сега ще кажа защо ти е така, значи на Fraps трябва да ти се така настройките. Сега ще видиш. Ако искаш да ти е малко по-хубаво качеството, това тук трябва да ти е не half size, а full size, за да ти е поне малко по-добро качеството. И то ще бъде HD, ако качваш само VBox, ако ти е така. Но по принцип на този клип, преди настройките ми бяха на така, на half size и затова сега, понеже е гадно качеството, не може да се направи хубаво. И така, още го това, значи правиш си максимално добро качество. Цъкаш винаги това тук. След като завършиш клипа, натискаш след това ОК, след това не тук, а директно тук цъкаш. HD. Next и почва да се конвертира. Зарежда ти до 100 и всичко е окей. Това беше от този урок. Надявам се да съм ти помогнал. Аз бях Тишо. Пишете под този клип. Ако не сте наясно с нещо, аз ще ви помогна. Аз бях Тишо. Надявам се този урок да ви е харесал и чао.